Беше дълбоко. Дълбоко ли беше, бърчет? Да, бе. Не 20 санта. Важното е, че минахме. Грам не е запасува. Сега подолу ли ви? Де да знам. Дай отгоре, ако искаш, по-сухо ми изглежда. Или па дай отдолу, ма да ни затъним. Ама тук е ли тук? Това е много такова. Дали ще минем? Да помислим малко. Това е много вода. Да? Давай, ще минем, ба. Обаче и това пък може да се счупен. Тук не е за рискуване. Не, дай през водата. На първа, И е тук натам. на първа през тревите, блокажи. Пусни му спирачката. Пусни ли му спирачка? Да, бе, първа е много бавно, бърче. Няма нищо, ще включим Втора. на втора. Втора, не. Чакай да минем. Чакай да влени в това. В гьола и тогава ще му включи втора. Няма, тук може и да е дълбоко. Я дай наляво. То нищо му няма, то е дизел. Налява кално пък. Май не е толкова кално. Не, дай на втора, брачет. Я дълбоко става. Давай, нищо му няма. Да? Още ли да? Давай, Така и нататък. да. Викам да си карам, я? Вади го, брачет. Я дай тук в ляво, няма ли да стане нещо? Е да ни скочиш в гьола. Пак идва дълбоко. И ние почти минахме като гледам, да. Да сядам и дам там касно, дай. Дано да няма някакъв камък само. Е, там има някакъв, като гледам. Сядам и дам там газ. Да седне и да му дам газ. Дай, чакай, аз ще седна, ай. Покажи, бе, покажи да му. Дай блокаж. Дай така, дай той така ще върви. Дай. Дай назад, брачет. Дай блокаж да видим, няма ли да излезе? Той почти минахме. Блокирано е. Блокирано е. Я дай да видим. Ма напред е. Напред ми. Дай да ми първо назад. Дай на трета с газ и ебал съм почти излезе. Напред ми. Ще затъне. Къде ще затъне, бе? То тук колко е дълбоко? Я да видя. Да, ти си потушите. Много е меко, брачет. Леко е, не? Ага. По-хубаво тя върви назад да го изкараме. Дай назад И да тогава. минем отстрани. Дай. Като върви. Дай. Дай брачет напред тогава, на лашки. На трета. Тама затъва изведнъж. Тук не е затънало. Газ. Или на първа дай.
А? Дай напред. Камък, да знаеш. Дай напред, на лашки дай. Има камък. Няма нищо, дай на лашки. Само това. Дай назад сега. С газ. Има някакъв камък тук, мен. Дай. А, това не е на блокаж, бе, бърчет. Да, не е. Включи му ги. Включи ги пак. Дай, клати. Тук има камък. Добре, дай напред тогава. Така. Я дай назад сега да видим. И пак трябва тази гума в камък. Дай го малко. Засочи го сега, така го дай нататък да е. Така, дай. Така. Дай сега назад го дай. Така. Дай. Блокаж. Дай блокажи.